Здравейте и добре дошли в Историята разговаря. Днес на гости отново е нашият специален гост, Баба Знайка. Баба Знайке, вярно ли е, че едно писмо, написано с кръв, е променило историята на България? Вярно е! И не само писмото, а и хората, които са били готови да умрат, за да го напишат. Значи, говорим за Априлското въстание. Точно за него. Годината е 1876. България още е под властта на Османската империя. Но и страната вече се носи една мисъл, че е време това да се промени. И как започва всичко? С тайна среща. В град Гюргево се събират български революционери. Там решават, че ще има въстание. Разделят българските земи на революционни окръзи и избират водачи. Един от тях е Георги Бенковски. Той е създал хвърковата течета, нали? Да, Бенковски и неговите хора обикалят селата и градовете. Говорят на хората. И думите им палят нещо в сърцата. Но въстанието започва по-рано от планираното, нали? Точно така. В град Копривщица революционерът Тодор Каблешков разбира, че османските власти започват арести. А когато разбереш, че времето ти свършва, понякога единственият избор е да действаш. И тогава нападат Конак. След това Каблешков написва писмо до въстаниците в Панагюрище. Подписва го с кръв. По-късно всички ще го нарекат Кървавото писмо. И така започва въстанието. Да, хората се вдигат. Учители, занаятчии, селяни. Някои имат пушки, други само братви, но всички имат една и съща надежда – свободата. Но въстанието е потушено. Да, османската власт изпраща войска и башибозук. Селата падат едно след друго. Най-страшното се случва в Батак. Баташкото клане. Да, хиляди хора загиват. История, която никой българин не бива да забрави. Тогава защо въстанието е толкова важно? Защото светът научава. Журналисти и дипломати от Европа идват и виждат какво се е случило. Те пишат за това. И Европа започва да говори за България. Само 2 години по-късно започва руско-турската война. А след нея България отново се появява на картата. Значи въстанието не печели свободата, но я приближава. Понякога историята се променя от победите, а понякога от смелостта. Априлското въстание е точно такава смелост. Бабо Знайке, ти помниш толкова много. Как успяваш? Аз не го помня сама. Хората го помнят. Докато го разказват, докато го слушат, докато някой още пита какво се е случило тогава, историята ще се помни. Понякога историята не е просто минало. Понякога е глас. И ако се заслушаме, можем да я чуем. А вие бъдете с нас и следващия път, защото историята винаги има какво да каже.